Скъпи приятели, ако ви харесва това, което създаваме, дайте по един лайк, коментирайте, абонирайте се за нашия канал. За да получавате известия за всички нови клипове, натиснете звънчето. Бъдете здрави! Желая ви успех! Хороскоп за Дева за 2026 година. Годината ще бъде под знака на точността и самореализацията. До юли ще се фокусирани върху приоритетите си с образцова дисциплина. От август неочаквани възможности ще разширят кръгозора ви. Чувства. През първата половина на годината дълбоките връзки ще укрепват. Двойките ще се преоткрият чрез съвместни проекти. Кариера. Ще преуспявате в дългосрочни проекти, изискващи внимание. От септември неочаквано сътрудничество може да ви помогне да напреднете. Пари. Грамотното управление ще ви осигури финансова стабилност. Февруари и ноември ще предложат добри инвестиционни възможности. Здраве. От януари включете в графика си балансирани физически и умствени натоварвания. Към края на годината си осигурете почивки. Може да откриете, че старите методи на работа, взаимодействие с хората и отношение към себе си вече не са подходящи за вас. Хороскопът за 26-та година предсказва, че недоволството или разочарованието от това, че не получавате желаното, особено в отношенията или в финансовата сфера, първоначално може да се засили, мотивирайки ви за промяна. Когато откриете, че може да живеете без определени неща или се адаптирате към променящите се обстоятелства, ще изградите по-здрава връзка със себе си и ще започнете да си вярвате повече. Възможно е да се страхувате да зависите емоционално или финансово от другите. В зависимост от настоящите обстоятелства може да и обратното – страх да не загубите някаква подкрепа. Подкрепата от страна на другите хора може да не е толкова щедра, колкото преди. Например, доходът от партньора ви може да намалее, а друга форма на финансова подкрепа може да бъде намалена или ограничена. Такова положение ще изисква от вас по-голяма самостоятелност в изкарването на прехраната, което в крайна сметка може да ви даде сили. На емоционално ниво може да възникне усещане, че околните не ви подкрепят. Възможно е да има забавяния или трудности като цяло, когато става въпрос за получаване на желаното, необходимото от другите. Но въпреки трудностите, сега е момента да се заемете с финансови въпроси. На първо място с дългове и данъци. Едва ли ще настъпят кардинални промени, по-скоро това ще бъде бавен, но сигурен напредък, стъпка по стъпка. Този период е подходящ да се справите с привързаностите си. Каква е природата на вашите желания? Интимните отношения? Какви натрапчиви идеи или зависимости имате? Нездравословни привързаности? Може да изпитвате трудности с удовлетворяване на либидото си или проблеми в интимния живот. Тези трудности ви помагат да разберете по-добре природата на желанията си и какво точно искате. До средата на годината социалният ви кръг може значително да се разшири, може да срещнете нови, влиятелни, оптимистични, мъдри или дори чуждестранни приятели, които ще подкрепят стремежите ви и ще ви вдъхновяват. Тези връзки могат да донесат не само радост и приятно общуване, но и практическа помощ, нови идеи или важни възможности. Старите приятелски връзки също могат да се заздравят или да станат по-значими. Това е добър период за присъединяване към нови групи, обществени организации или за по-активно участие в съществуващи такива. Може да откриете, че ролята ви в колектива става по-забележима. Може да ви поканят на ръководна позиция или да станете вдъхновител на идеи. Под влиянието на Юпитер, който е във вашия 11-ти дом, отдавнашни надежди и мечти могат да започнат да се превръщат в реалност. Вероятно е да усещате оптимизъм, вяра в бъдещето и да успявате по-ясно да формулирате дългосрочните си цели, да намерите пътища за тяхното постигане, често чрез помощ от приятели или колективни усилия. Може да участвате активно в благотворителни дейности, екологични движения или борба за социална справедливост.
Желанието ви да бъдете полезни на света и да сте част от нещо по-голямо от самите вас ще бъде силно. Възможни са неочаквани финансови или други ползи, идващи чрез приятели, социални връзки или групова дейност. Това може да бъде както повишение в службата благодарение на нечия протекция, така и получаване на ценен съвет, който ще ви доведе до успех или успешно колективно предприятие, носещо печалба или признание. Бъдете максимално отворени за нови запознанства и покани, участвайте активно в живота на общности, споделяйте идеите си и подкрепяйте другите. Не се страхувайте да мечтаете мащабно и да си поставяте амбициозни, но постижими цели. Използвайте 2026 година за разширяване на мрежата си от контакти, търсене на самишленици и реализация на колективни проекти, които могат да донесат полза не само на вас, но и на околните.